Здравейте, решил съм днес да поговорим за това колко са вредни цигарите. Пушенето е специфично човешко действие, при което някаква субстанция най-често тютюнът е изгарян и димът е вдишван. В процес на горене се освобождават активните съставки на наркотични вещества, като например никотинът и състав, възможно абстиненция от белки. Най-разпространеното е пушенето на цигари, фабрично произведени или ръчно свити, с тютюнени и тънки листчета хартия. Други не толкова популярни варианти са пушенето на пури, на гиле или бонг. Пушенето е най-разпространената форма на пушене и се практикува от над 1 милиард хора по света. Всеки знае, че цигарите са вредни. Ама знаете ли кои са вредните вещества съдържат в тях? Някои са токсични, други влияят зле на репродуктивната система, а трети са концегорантни. Това беше всичко от мен. Абонирайте се задължително.